Чорапки мюзик. Мюзик. Лилия Начкова, ние пара-тара-та-та-та. Чорапки, вие сте ми на краката, ра-та-та-та. Не летне мета ми е яйце. Чат GPT е много зле. Котките са топ, а ние сме дроб. Кирил Балдев се изказа и за лайната ни разказа. Лава, беар напитки. Ио, Лава, беар пуканки. ио, Лава, беар шоколади. ио, ти си ги пробвал, значи си пиле на грил. Ио. Направи ни известни, за парите сме бесни. Тъпи инфлуенсъри. Тъпи инфлуенсъри, тъпи инфлуенсъри. Лишо да го духа, защото е куха. Алексчето излетя с ракета и я изядаха прасета. Ма те го с 13 годишни се занимава. Как въобще си ляга? Денислав спи с няколко наведнъж. А се прави на мъж. Нашите фенове банкомати, Сандев и Стела са лоши мала и тати. Какво, има ли някой, който не е съгласен? Значи е много опасен. Да, ние може да не пеем добре, но поне не се давим в интернетното море. Пранк войните ви са тъпи. Не са ли вече демоде? Но като ви гледам, хич не ви е бе. Аре, яще бетон и го чупете този телефон. Махайте я тая мечка. Чупете я като клечка и я служете в развалената ви печка. Ако сте съгласни, служете лайк. И прегазете Матей го с байк. Служете с телефоните на звук, за да чуете всичко тук. А и без това ще ви тагнем в описание. Вие сте нашето страдание. Вашите фенове са честни, щото грам не сте известни. И сега за всички певци, песните ви не струват дори за вашите предци. Анди Студио пеете като ленивци. Рекламирате напитките ви и вашите приятели мързеливци. Иван футболиста, брат, ти си е бахти глиста. Иван има дребен чатал. Лилия Начкова си е взела мъж педал.